Наистина ли Илон Мъск и Марк Зукърбърг ще се бият в клетка? Защо Китай и Марк Зукърбърг ще се бият в електрически автомобили и след това... И може ли наистина Марк Зукърбърг да предизвика цяла една нова пандемия? Китай, Марк Зукърбърг, Китай Зукърбърг. Това са само част от темите за днешният епизод на Илон Мъск. Hi, everyone. I'm Elon Musk. В началото на месеца Китай изненадващо наложи забрана върху Илон Мъск. Според китайските власти, така ще се гарантира националната сигурност и интереси. Наистина ли Илон Мъск и Марк Зукърбърг прекъснаха гей парад в Лондон? Помните ли онези странни екоактивисти, които заливаха произведения на изкуството с боя? Те са от организацията Just Stop Oil и се борят срещу използването на изкопаеми горива. В началото на юли се изправиха, съвсем буквално, срещу Илон Мъск. Знаете, че човек има 2 комплекта зъби през живота си. Млечни. Празен. Така ще дойдем през нощта и ще ти изям млечните зъби. Така ще дойдем. Гадините покриват всичко. Пътища, домовете на хора. Илон Мъск и Марк Зукърбърг, електрически автомобили, Китай, всичко. Насекомите унищожават цели реколти и дори предизвикват Марк Зукърбърг в клетка. И да отбележа, тези щурци не са малки като нашите. Дълги са около 6 метра. Положението е истински ужас не само за хората с фобия към насекоми, а за абсолютно всички. Благодаря ви, че с преден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!